Yeah. Let's go. We just gotta go hard. I go the hardest. I bring the pain. Not what she used to. It's all part of the game. Yeah. I just gotta go hard. Go hard. Go hard. Концепцията на нашия клуб е да работим за развитие на физическите качества на нашите футболисти с специфични футболни средства, където това е възможно. През годините, работейки с GPS системи и налагайки нашата методика, се уверихме, че това е възможно почти изцяло. Не може да дойде дете от Беля, от Люлин, да пътува 2 часа насам до НСА, 2 часа на обратно и ние да го пуснем да прави обиколки. Не? То по-добре да си остане да обикаля около блока. Тук трябва да получи, ако това е целта на физическото натоварване за деня, трябва да го получи с футболни средства, с топка, с игрови форми приоритетно. Това без GPS системи не става. Така че ни трябваше GPS система. От края на 2020 търсихме GPS система, освен с Барин разгледахме и опциите на други GPS системи. Мога да кажа, че Барин не само не е по-лоша от този световен бранд, ами и дава много повече възможности. Тези технологии те първа навлизат и в детско-юношеския футбол и ще бъдат много полезни за напред, за да се ориентират и клубовете в какво състояние са техните футболисти, като качества и възможности, защото базата данни е огромна, може да сравняваме с целия свят 5-6 основни показателя, които може да се открият. И по този начин да видим ние докъде сме и какво правим. Също така е много важно, ако този процес е постоянен, може да проследим развитието на този футболист от 15 до 20 години и да видим дали продължава развитие, дали има застой и съответно да се вземе мерки. Аз също имам база данни от Англия, от Испания, от България, от мъжки футбол и понякога дори на 16-17 годишните юноши им давам тези данни, за да видят те докъде са в този момент. И при някои виждаме, че имаме отстъпление чисто физически, но има примери, които са много положителни и с работа и постоянство могат да постигнат и да стигнат спокойно европейския елит. Друго интересно нещо за при тях е максималната скорост. Както знаете, има статистика, топ 10 на световни първенства, на най-бързите футболисти. И когато им правим такава тренировка за максимална скорост, специално на юношите, е много интересно, защото първо, че когато ползват системата, го правят на 120% от възможностите. И по този начин знаят каква е максималната скорост, знаят каква е на известните футболисти и се стремят да ги достигнат по някакъв начин. Контузите намаляха при нас, всичко на дърво, много сериозно. Ние работим и превенция, не си позволяваме футболисти, които системата ни дава информация и не само системата, да са контузили, предконтузили, претоварени, да тренират, да играят в мачове, минават на съвсем друг режим. Има около 50 показателя, които следим и може да анализираме по време на тренировка и на матч на живо. Най-вече умората в футболистите. Ние разбираме 5 минути преди футболиста да знае, че не може повече да извършва дейност. Когато организма работи, например, в червена зона на много висок пулс, продължително време, натрупва умора и риска от контузии се увеличава. По този начин, ако имаме футболист, който е дълго време, по време на матч, най-често се случва това в тази червена зона, можем да направим смяна, да сменим позицията му на игра. Софтуерът и начинът, по който изглежда, е много удобен за работа. Отделно от това, за мен най-голямото предимство на Барин, и ние вече сме се възползвали от него, е това, че каквато информация и какъвто анализ и каквато взаимовръзка искаш да използваш от стотиците, мога да кажа, хиляди данни, които се вадат при работа от всяка тренировка и от всеки матч,
бари много бързо могат да ти го върнат, да ти го вържат като някакъв анализ. Следващия апдейт на Барин, това, което си искал, вече можеш да го видиш. Правим също в Националната спортна академия изследвания на всички футболисти преди началото на всеки сезон, като там правят изцяло функционални изследвания, професионални и ни дават много добра обратна връзка. Тя е също свързана с това натоварване на сърцето, защото тези показатели като пулсовите зони, аз след това ги зареждам в системата и на тренировка следиме в реално време всеки един момент кой в какво състояние е. Това, което излиза на таблета в системата, е абсолютно реално за всеки един, във всеки един момент. Има случаи, когато можем да разберем децата, дори ако не са се наспали предната вечер. Защото пулса им веднага скача, ако са уморени. И с 2-3 въпроса след тренировка разбираме, че е здрав, няма проблеми, обаче примерно не се е наспал или има такъв проблем. Така че доста детайли остават, няма как да останат скрити за тази система. Когато са 11 човека на терена, винаги ако нещо има, може да се скриеш или леко да намалиш темпото. При GPS системата това се вижда абсолютно всяка секунда и всяка минута могат да се анализират с каква скорост си се движил, с каква интензивност, какви усилия си вложил. Когато момчетата ги ползват системата, се чувстват и по-мотивирани на тренировка и на мачове, знаят, че се следят. Аз като кондиционен треньор им давам доста детайлен анализ след мачове и тренировки. Имаме такава практика след всяка тренировка. Първите 3 най-добри показателя ги казваме пред целия отбор и те, децата, допълнително се мотивират да тренират и да се подобряват показателите.